Ама нищо, направи малко за. Чакай бе, мамо, какво направи? Не знам. Сега ще седим така. Чакай, чакай. Сега ще дойде дядо Коледа. И ще има подарък сигурно за Каля. Дали? Ела. Ела да разгледам и бебето, мама, да видим едно бебе. Кали? Не там. Там няма да пипаш нищо. Чуре? Там ще се снимаме и сега. Сега чакаме дядо Коледа. Кали, слушала ли е много? А? Дядо Коледа ще дойде, мамо? Не пипи. Не пипаш, да, не. Там няма да пипаш, пили. Ела тук при мен да ти покажа бебето. Нали пипаш? Кали, моля те, не пипай тук. Ето, мама. Не така. Не пипай, не пипай! Моля те, Калина. Ето, мама. Добре, мамо. Ви сега какво направи? Ела насам. Ела тук. Ела, Кали, виж. Я да видим дядо Коледа дали дойде. Ама той не иска да плаче, детето. Ако плачеш, Кали, дядо Коледа няма да дойде. Латко да седне мирно, да го изчакаме. Ела да го изчакаме сега. Не. Кое не? Не. Ма той ще дойде. Не. Той отишъл в комшиите и сега ще дойде тук. Идва ли дядо Коледа? Не. Ма идва. А? А? Какво му поръча? Да питаме ли кой е? Я да видим кой е. А? Дядо Коледа ли е, мамо? Я да видим. О-хо! Дядо Коледа? Ето водите! Добър вечер! Иха! Дядо Коледа! Как се казваш? Как се казва? О! Ела е тук. Аз съм дядо Коледа. Да, и съм дошъл да посетя добрите деца. Да? Ти слушаш ли мама и тати? А тати къде е? О,
Къде е тати? А ти как се казваш, мило дете? А? Кажи на дядо Коледа, как се казваш? А? Кажи, моето момиче. Как се казваш? Това е Кали. Кали. Аз съм дядо Коледа, а Снежанка е отвън и чака. И дядо Коледа посещава само добрите деца. Ти слушаш ли мама и тати? Слушаш ли мама и тати? Нали слушаш много, мамо? А? Не слушаш. И дядо... Не, ти това Какво? Нещо повредихме телевизора. Еми... Няма да гледаме телевизия. И Айде. сега дядо Коледа какво е донесъл на послушните дете? Виж сега. Я да видим какво е донесъл дядо Коледа. А ти това ли искаш и чита? А? Това ли искаш и чита? Какво е това, мило дете? Какво е това? Кола! Виж дядо Коледа как знае какво да донесе на чита. Мале. А чита ще слуша ли през новата година? Ще слуша ли мама и тати? Да. Така, обещава. Тато. Тачо го няма. Тачо после ще го извикаме и него. Мама да. Мами, той е там, да. Какво ти подари мама дядо Коледа? Кола ти е подарил. Мама. Дядо Коледа сега ще извика тати и тати да злоби колата. И Аз тита това да не се знам как се радва. дава напред и назад. Вау, Кали, ще кажеш ли мерси, мамо? После ще извикаме тати да сглоби колата. А сега чита дядо Коледа бърза, защото отива да посети и другите деца. Защото всички го чакат. Хайде, мамо, кажи на дядо Коледа чао. Кажи чао на дядо Коледа. И да слушаш до следващата Коледа. Защото като слушаш следващата Коледа пак ще има подаръци. И по-големи подаръци. Айде, чита. Дай целувка на дядо Коледа. Ма голяма целувка. Голяма целувка. Чао. Вау, Кали. Какво ти? Дядо Коледа, какво ти донесе, бе, мамо? Вау! Кола ли ти донеси? Я? Оу, ще я сглобяваме колата. Да. Вау!